Обречен си. Обречен. Добре, че гаджето ми пее хубаво. Разкажи ми сега честно, кое е най-ценното нещо, което си губила някога? Значи, губила съм много неща. Ма наистина много неща. Губила съм ключове, губила съм лична карта, губила съм чанта, губила съм компютър, залят с, нали, така, с вино го заляхме без да искаме. Единственият път, в който бях истинска щастлива, че съм загубила нещо, беше веднъж, когато загубих 3 кг. Тогава само бях щастлива. Е, тогава. Да. Аз страдам обаче само за едно безвъзвратно изгубено нещо. Моята непорочност. Така ли? Кой клас беше тогава? Е, сега преди Коледа. Сега. Еми, да. Честито, Иве. Честито, може и по-късно да е. И коя щастливката сега? Не, сега, остави ме. Гадата или някой друг, а? Остави ме, мене. Виж какво е истинската загуба. През 1958 година военновъздушните сили на САЩ загубили водородна бомба в морето. Да ти отговорим предишния въпрос, Габи. И до днес не е намерена тая водородна бомба. Не, си да, не, аз по-скоро прибират се те, където се прибират и как ми ние изгубихме бомбата. Да. Само ми кажи, да нали не е някъде около обзор, защото аз там ходя да не взема да гръмне. Не, за наше огромно щастие и за този голям късмет, сигурно щеше да бъде там и щеше да се взриви, и щеше да намериш, но спокойно. Някъде над Флорида била, няма да им стъпим там. Въобще няма да им стъпим тебе. Между другото, американците са големи кръци. Имаше един случай в Майами, където един човек, който работил в зоопарка, решил да вземе алигатор, за да го покаже в класа на дъщеря си. Скокъл, правиш такива неща. Обаче алигатора, докато го пренасял този човек, взел, че е избягал от колата му. Mm-hmm. Не знам, отворя прозорец или нещо такова е имало. И по този начин загубил алигатора. Супер. И той алигатор им казва, в училище няма да им стъпим. Точно така. Затворете вратите, прозорците, скъпи зрители, за да не ни изкочат и нашите гости. Вижте кого сме поканили и какво ще става днес. Тя е онази тайна подправка на поп-фолк гурме стила, който дава усещането за шик, блясък и висока класа. Звездата й изгря преди повече от 15 години и все още не е достигнала своя супер зенит. Успехът й е нотариално заверен, а всичко, което се случва с нея и около нея, винаги е горещо. Тя е опасно пристрастяващата Емануела. Той стартира кариерата си с любителски клипове в интернет и бързо завъртя хиляди последователи. Не се страхува да експериментира с музикалните стилове и твърди, че разделението между жанровете е измислица. Неотдавна направи летящ дебют в поп-фолка с мега дует с самата Алисия. Той е Веселин Николов тире Бесъл. Днес, абсолютно безплатно, ще раздадем картите с най-невероятните въпроси. Наскоро някъде това нещо беше коментирано и сега не мога да сетя какво беше. Какво е верният отговор? Да. Не знам, вие чути какво ще кажа. Тебе слушам, бъде. Аз слушам него. Аз съм пас. Мария Силвестър ще дойде, за да смрази кръвта в вените. Днес ТОП 10 е посветен на най-шумните VIP скандали, които се разразиха напоследък между известните. Аз много се чудя защо някой си трие полса. Като си го казал, си го казал. Не, този какъв е? Ами как какъв е? Наистина някакъв пробив. Супер! Няма логика в това. Защо тя е реагирала така? А и другото, което е тя в образа си на какъв експерт дава това мнение? Отпуснете се на дивана. Започва Мармала. Тя е бурята от емоции, Емануела. А той може да запали всичко. Веселин Николов, Весел! Кръстосахме се така много. Здрасти! Здравей, заповядайте. Добре сте ни дошли, как си весело? Много добре. Може само весело. Без весело всичко е наред. И весо може да казвам. И весо може. Добре. Емануел, първо предпочитам да ти кажа, чакаме те от много години. Най-накрая радваме се, че ни дойде на гости. Ма много ни е приятно и ни е много хубаво. И изглеждаш великолепно. Много благодаря. Да. А защо толкова много време бе? Еми не знам. Така ли? Аз говоря това 6 години, още не си дошъл. Да, много бързо, значи минава време. Еми лети, а пък и ти си със страшни ангажименти. Ти песен след песен, видео след видео, просто ти не спираш. И хит. Да, и хит. Как се прави? Чукам на дърво, нали всичко много добре ти върви, но кажи ми каква е рецептата за цялото това нещо, защото ти нямаш песен, която да не става хит. А, нямам, имам. Тук там някоя. Де да знам. Ами, няма такава рецепта, де да знам. Може би трябва да правиш това, което на теб ти харесва. Как мисля?
Ема някой да. Спрата, който им харесва, пък другите не го харесват. А ти вече колко години кариериш? Мисля, над 15 или 15? 15 горе, горе. Да. Не ги броя въобще. Добре, това си е сериозна кариера, като цяло. Като има предвид и динамиката в вашия бранш. Кога усети, с коя песен усети, че нещата ти потръгнаха рязко? Да. О, това беше много отдавна, може би с третата или четвъртата песен, нещо коя? Такова. Въпреки че аз, между другото, много странно станах известна още преди да имам, мисля, че още от първата песен. С която издаде? Да. Започна да те разпознават полиците да, или? Нищо мъжко, мисля, че беше първата. Първата ти парче. Да, имах една преди това, ама тя пък не я бръщ, тя беше така въобще на майтап. Честно казвам, аз общо наистина цялата ми кариера тръгна така като за мен специално, като на майтап. Не съм се стремяла да гоня някакви върхове или да всяка песен, примерно, да ми се получава хит. Просто ти ми беше интересно. Като цяло трябваше да си уча медицина, да бъда една послушно дете на мама и тати, но не се получи така. Еми, виж, то пак е медицина, защото ти пак лекуваш сърцата на хората. Обаче беше добре. Колко голяма беше всъщност, когато започна кариерата ти като изпълнител? И казваш, трябваше да уча медицина, пък... Пък се отказах. 21, нещо такова. То не е било съвсем рано, да. Цялото това нещо. Никога. Ами аз имах дете първо, нали. Нека да оттам тръгна и нямаше как сега, нали, така всичко наведно да застане. И дете, и кариера. Спомняш ли си първото ти сериозно участие и какъв хонорар получи и за какво го изхарчи? За микрофон. Ще си инвестирала в професията. Нещата са много различни от тогава, когато аз съм започнала да се занимавам с музика и сега. Сега е малко по-трудно на новите изпълнители и мисля, че и при вас също, при актьорите е по-трудно да стъпиш, да успееш, да се наложиш по някакъв начин. Тогава беше, правиш песен и отиваш на участие, кипеш един супер живот насякъде, всичко беше, хората бяха по-усмихнати, по-така сега малко се стегнаха нещата и така общо взето е много трудно да се пробие. За новата ни песен, да ни кажеш, Подводница, кой я измисли, кой я така, към кого се обърна? Това го измисли текстописеца, един от текстописците, защото текста го описахме 5 човека. Не знам, той сигурно го свързва с Александър Попов. Той е до мен вече, може би, 15 години и той. Може би това е нещо свързано с неговия личен живот. Всеки си сложи нещо лично в тази песен. Защото, значи, за твоята подводница какво се пее? Защото аз знам две подводници. Едната на Битълз, другата си тих. Да, и двете популярни. И двете популярни. Да, особено моята направо, колкото на Битълз. Скоро. Същата ли е? Скоро ще стане. Не. Важно перископа да е голям обаче, Еми. Да, да. Тя е използвана малко в пренос. Метафорично, да. Да, е метафорично малко. Така ли? Не, в смисъл то, нали, там лирическия герой е подводница, че не може да излезе на повърхността. Ага. И това само... Да. Там някой даже и не вижда. Вместо си за първи път тук, така както и е и Емануела. Кажи ми сега, ще ти питаме за абсолютно всичко. Тя е започнала първата и песен, е създала и е пуснала публично, когато е била на 21. Ти колко голям беше? Аз бях на 15 или на 14. Ей, така почват от сега. Виждаш ли? Да. Да, обаче бях рапър едно време. Беше рапър. Защо и какво време? Стана? Защо премина? Еми нищо, просто те много явно ми хареса... Те много да, бе, именно. Независимо от... не ми хареса повече поп-фолка, принципно, затова съм почнал да правя поп-фолк. Кажи ми две тен за мъжете, като се прави поп-фолк, по-трудно е штракането с пръсти или с танците? В смисъл, как се танцува поп-фолк от мъжете? И двете, супер яко. Да, аз знам само за едно. Аз това не го знам. Това е на Криско. Той е там знал. А, така ли? Да. Ти имаш ли някакъв? Ми нямам си, но ще измислиш. Да, това беше на Криско. Това си аз ще направя нещо, да може другия път това да правя. Спомниш ли си кога за първи път те разпознаха пък теб? Ами... Фенове преди, по кога се появиха? Ами преди доста време бях в Варна и там имах едно участие, в което бях на супер нисък хонорар, който дарох, целият хонорар го дарох за пътните ми. И беше супер забавно, тъй като аз до сега не съм бил на участие и не съм излезал извън Бургас, примерно, никъде.
И като отидах във Варна, и, нали, ме спряха за снимка и така ми беше супер странно, нали, да ме спрят за снимка, защото точно мен, нали, аз съм една песен, пусната две, съм се популярна. Аз смах много песни преди да пусна, нали, популярната песен. И ми беше супер странно, но отдавна свикнах вече с това. Ти сам пишеш песните си, нали? Да, даже не само за мен, за доста изпълнители съм писал в поп-фолк, в принцип. А по-лесно рап ли се пише или по-лесно поп-фолк? Сега ще ти кажа. Значи, за мен е по-лесно да е поп-фолк, защото там сякаш нямаш граници. Примерно, когато пиша поп-песен или рап-песен, самата дума изневерил, примерно е много тъпо да използваш в самата песен. А тук изневерил е супер лесно и изи. И е допустимо, нали, хората се намират в песните повече, защото всеки е изживял нещо подобно, нали. Да. За кого друг, за кои други изпълнители си писал? Ами, за Галин съм писал, за Ани Хуанг съм писал. А знам, че за Павел Ивенци преди си писал. Ами, не имаме обща песен, не съм писал за тях. Наскоро излезна твоята песен с Алисия, Къща да. За милиони. Как се съчетахте? Тя ли те потърси и ти ли я потърси нея? Аз я потърсих, говорихме с моя продуцент и решихме, че тя е най-добра за тази песен, нали? Тя беше готова, аз бях я направил вече, просто чурихме за кой да вкараме и тя беше идеална. И се свързахме с нея и тя изобщо не ни бави. Бързо. И се случиха бързо неща това. Тоест, след като чух парчето и то много си е в целта. Мерси, мерси. Да, наистина. Къде намерихте бабите? Ами не съм ги търсил, аз не мога да кажа. Иначе, не са ваши близки скеф... роднини? Не, не. Да. Обаче много мили женички, аз много се изкефих. Две от твоите най-емблематични връзки, защото аз не ги знам всичките, но тези, които съм чула нещо за тях, са свързани с синове и то на така влиятелни хора. Трудно ли е да имаш връзка, в която и татковците могат да се намесят по някакъв начин и да имат влияние да се... Да, така, във всяка една връзка, когато се намесват родители, независимо дали е на момчето или на момичето, винаги тази връзка няма никакъв шанс да оцелее. Което е така зародено от едно време, че ние трябва да даваме наставления на нашите деца с кой да бъдат. Тоест не ги зачитаме като отделна личност, която има право сама да се развива и ние да бъдем до тях и да ги подкрепяме, независимо с кого са, нали, без значение дали ти харесва или не, това е избор на твоето дете. Винаги, когато има такива намеси, обикновено връзката не оцелява. Не оцелява, да. И зависи с какво съзнание е детето, нали, мъжа или жената. Ако на момичето родителите се мешат, но тя не се влияе от тях по никакъв начин, връзката и ще оцелее или обратно, нали, ако мъжа. Ако обаче има влияние от родителите, никакъв вариант. Не става. И така, това смятам аз, нали, така, по принцип, в моите връзки винаги е било така. В моите връзки, аз нямам много връзки, но имаш предвид, бащите са се намесвали или там родителите са се намесвали по някакъв начин и са взимали отношения. То не може да водиш война и с сина, пък и с родителите, пък и с всичките. Именно, да, и по-скоро се отказваш. Да. Много е хубаво, защото при тебе нещата преминават рязко от абсолютна любов към хвърляш ги и потапяш любовната яхта, ама хич не цепиш басмата, слагаш един кръст и приключваш с нещата. Еми да, трябва да гледаш напред, защото се занимаваш с тези дето. Там като се затъват и сами, това е. Добре, с годините промениха ли ти се вече възприятията за мъж? Какво ти е важно? Ми се е променило. Да. Аз нямам много време за тези неща, защото по-скоро съм се ангажирала с децата ми. Това ми е като приоритет с кариерата ми. Въобще мъжете малко, в крайна сметка пък, като не му изнася, да се изнася. Какво да правиш сега? Ма ти прибираш ги при тебе. Прибирам ги. Не, чакай сега. В смисъл, прибирам, ти ли обикновено отиваш при мъжа или по-скоро предпочиташ на свой терен да се случват работите? Защото ти си много оправна. Да, аз съм оправна, ама то... Не, бе, какво значи да ги прибирам? Не ги прибирам. Не. Трябва да си... Имало е, да, връзки, които съм ги прибирал, ама сега какво значение има това? Кога се пренесе в София и защо как ти се вижда живота тук? Кой нощен те завива? Кой се грижи за теб? Сам се завивам. Сам се грижа за себе си. Преди 3 месеца дойдох. Всъщност преди 2 години се опитах да дойда, но короната навлезна и аз пак си се върнах обратно. И така, вече съм си тук от 3 месеца и ми е доста добре. В поп-фолк средите мерите ли си плочките? Защото много останах. Аз вече нямам.
А как ще нямаш? Вече няма. Ние го гледаме в твоя инстаграм пълен с плочки. Еми... Бяха. Се върнеш пак във форма. Ще си ги върнеш. Имал ли си ги веднъж? Това са ми казали хората. И аз съм вярвал. Всичко се връща. Така е, така е. Най-добре знаеш, няма да се правиш. Знаеш ли? И аз така вярвам. Мусно има памет. Сега това бяха предишните въпроси. Спомни си. Моля. Вижте какво. Завършихме ние с предишните въпроси към нашите гости. Точно така. Следват непредишните в сагата Клюка или Истина. Започваме с Емануел. Еха! Клюка или Истина е, че си студентка в специалност екология. Истина е. Браво. А защо точно екология избра? Какво те грабна екологията? Ами, защото там се учи генетика на видовете. И, общо взето с тези климатични неща, които случат в момента, е доста интересно като специалност, само че не знам как ще се практикува. Стараеш ли се да спазваш и правиш ли някакви неща във връзка с това, което научаваш, така че да подпомагаш нашата майка планета? Сега харесва ми навлизането на електрическите автомобили и се опитах, между другото, да си взема такъв... сериозен проблем с батериите. Именно. Обаче, да, точно това ще трябва да кажа. Не мога да стигна толкова бързо на участие, трябва да спирам да се. Другото, което е, за да поръчаш такъв автомобил, сега да не споменавам марката, трябва да чакам 2 години за да дойде. Може би трябва да се помисли някаква стимулация на всички, да стимулират по някакъв начин българина, защото нали, поне в града да бъдем с такъв тип. Аз имам прави, че те още не могат да усвояват самата батерия, която вече не може да върши работа. Ето това е също екологичен проблем. Те затова усвоиха големият човек с голямата компания. Именно. Дето му чакаш автомобила. Точно. Да. Не, аз не го чакам то след 2 години. Въобще няма какво да го поръчам. А с колегите запознали се? Не, още не съм. Така ли? Трябва да. Ходиш ли? Ами, ходя. Добре, Клюка или Истина е, че последните ти 2 връзки са с твои фенове? С мои фенове? Да, Клюка или Истина. Еми, те са ми фенове, всичките. Значи Истина. Значи не последните 2. Добре. Това е, аз знам откъде е този въпрос, защото написах едно нещо в Инстаграм. Затова е оттам. Но, естествено, те няма как иначе, нали трябва да си ме харесва, защото си ме харесват, значи са ми фенове. Точно така. Ама това е, и аз съм им фенка. Кой прави първата крачка? Обикновен в твоите връзки. Ами, май аз ли? Може би аз ли? Май аз. Не бе и те. То май взаимно. Когато си харесаш нещо, си го взимаш. Ами то така трябва бе. Имаш също много интересна история, че един твой фен, преследвач, е бил губен с 1500 лева. Сега по-спокойна ли си? О, този направо не съм спокойна, разбира се, защото такъв тип хора трябва да се прибират, да стоят под лечение и така нататък, но нашата държава изобщо не взима никакви мерки срещу такъв тип хора. Психопати, заплашващи, биещи жени, удрящи и така нататък. Това е един много голям проблем, в който изобщо не му се обръща внимание. И само се правят някакви незначителни мерки и се стига до фатален край на много хора. Но този специално, който го губиха, той човек въобще не е добре. И в момента си се разхожда абсолютно свободно. И никой не го притеснява, не го търси. Той може убило, доколкото знам, едно куче. Ужас. Въобще, такива хора трябва да се прибират, но ние нямаме явно... Няма къде да ни прибират, не знам, да. Няма да... нищо. Добре, надяваме се тези неща да се разрешат и да може такива момичета като теб да се чувстват по-спокойни. Наистина, да... Ами не само то, примерно, да се става някаква гласност, но толкова притеснява някакво обикновено момиче, тя няма кой да й помогне изобщо. Да, така е. Той сигурно всичко ще отрече за себе си, но ние се така поработихме весело. Изровихме разни неща за теб и ти сега ще се пробваме, да. Горещите истини за весело веднага след рекламите. След рекламите ще изкараме наяве най-пикантните клюки за мистър Весел. Клюка или истина е, че сте гаджета с Лидия? Не, бяхме. И ще търсим най-скритата музика с най-скритите думи на света. Следих се. Аз знам. Взете ли знам, сети? Ясно. Да. Майко мило, следих се. Ясно.
Вие гледате Мармолад, мъже срещу жени, а ние гледаме как се ще се изчерви весело, като си чака въпросът тегът клюка или истина, и те започваме още от началото. Клюка или истина е, че сте гаджета с Лидия? Не, бяхме. Бяхте, защото ние ви изловихме, снимали сте се на едни и същи стълби, и то скоро бяха. Да. Не знам. Просто сме снимали едно и също място. Мислиш ли? Абсолютно. Как, колко време бяхте заедно всъщност? Не много, около 9 месеца някъде. Е, как не много? Вие не е много, колко е 9 месеца, няма година. А сега приятели ли сте? Да, добри отношения сме. Браво. Ти лайкваш всичките постове, всичките неща или гледаш да се дистанцираш малко да не вземе нещо някакво? Лайкваме си ги, лайкваме си, всичко е наред. Да, така. Клюка или истина е, че баба ти е звезда от музикален формат? Да, истина е. Всъщност става въпрос за Людмила Йовчева, която е готината дама от Котел. Тя ти е баба на тебе. Да, мама Люси викаха. Мама Люси. Тя ли те запали по музиката и изобщо как се случиха нещата в самото начало? Ами всъщност тя доста отдавна си пее, но аз никога не съм смисъл, че ще стана изпълнител. Просто реших, така бях се написал някакъв текст и бяхме в къща с брат ми. Ясно, викам, измисли си и ти, ще намерим нещо в интернет и ще направим. И се намерихме, записахме се една песен на звукозаписа на телефона и така се продължих, на мен ми хареса и до ден днешен си правя музика. Какво казва мама Люси за твоите песни? Много му подкрепя, много се радва. Тя е много миличка жена по принцип. Тя много се радва на всяка една песен, която е пусна, предварително я чува, казва си мнението и всичко. Всичко потръгва. Абсолютно. Добре. Клюка или истина е, че псевдонимът ти идва от детството, когато майка ти викала през балкона: прибирай се, весел! Ами не, това не е истина. Не. А добре, кажи ни все пак, откъде идва Весело? Ами аз бях сменил доста имена, по принцип. Но... Ще кажеш училище заради Соло. Не, просто ми беше по-интересно. Така пробвах различни варианти и пробвах как ще се изписва, нали. Викам се, някой ден ще имам участие, ще ме изписват, нали, трябва да знам как да се напиша. И пробвам различни варианти, обаче ако напиша само Весело, стои на оттъп. И викам, дай ще добавя нещо, застрани нещо, пак бях рапър, беше модерно. И така. А са какви са спомените от детството ти в Бургас? Правиш ли страшни бели? Не, аз бях доста кротко дете. Брат ми е проблемният. Така ли? Той правеше повече бели, да. 5 години по-голям. Еха. Завършил си гимназия с специалност химия. Виж, тя е еколожка, ти химик. Ами не е специално. Системно програмиране съм завършил, но съм завършил в химията. Ами... Просто имаше паралелка системно програмиране там. Поне ракия научи ли се да вариш? Това си е ферментация, чисто химия. Не, но може да се науча, не е проблем. Със сигурност ще го овладееш. Аз сега оставям картончетата, защото следва едно музикално предизвикателство. За всеки отбор ще има по три много известни песни, които трябва да отгатнем. Толкова е хубаво. Сега започва истинската битка. Момчета, загряли ли сте? Спускаме само български песни. Да знаете, ще виждате 6 думи, които са част от стих. Пожелавам ви успех. Аз си цяло ръчитам на тебе, да. Аз съм много загубав тази игра. Да, ръчитам на тебе. Да. Ние ли сме първи? Да, вие сте момченцата, сте първи. Хайде. Е, дайте една дума да отворим. Сме. Сме. Много сме. Силни сме. Дайте, отворете си още думи. Няма как със сме да. Отваряме. Еми, няма как да със сме. Кво е това? Така. А, не сме безгрешни, но сме истински! Еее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 ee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 e
Вече самочувствие има. Да. Още почваме пъти. Емануела, ние сме сега двете с тебе. Нека да отвориме първата дума. Да. Треперят. Аз на треперят няма се сети. Дайте още. Отворете. Втора дума, моля. Тебе, треперят. Не мога да го познаем. Дайте трета. Да, някоя моя. Това ще е голям хит. Дайте трета. Само за тебе. Не, само от тебе треперят. Не, аз не го спрямо познавам. Сещаш ли се? Само за теб. Треперят ми, ми сърцето. Седихте не, дайте се? Още една. Е, не, няма, не знам. Това е три максимално. Сещаш ли се? Само от тебе треперят ми, ми не да нещо такова възможно ли? Само от тебе. И защото не нямам никаква представа. Треперят ми очите, сърцето, краката. Само от тебе треперят ми краката. Ужас.
Не, само от тебе тървят ми краката. Супер! Да. Ами, не, не вярвам някой да го е спят. Да. Ей, закопаха ни с някаква песен страшна. Тази е трудничка си е тази. Ма то какво? Вие сещате ли се? Не, не. А, да бе, да. Сега ще видиме. Да бе, отварете. Сещате ли се? Не, не. Еми няма, пуснете, няма да познаеме. Да. Тебе ми треперят коленцата, да. Не, не, това значи няма така да се разбереме. Да. С тези текстове на Шамара, сега които са вие. По средата. Да. На Шамара близо си. Да. Става дума за един политик. Mm. Не знам дали разбрах. Да, не, Шамара. Да, Шамара си е в Чикаго. Той... Отваряме дума ние. Така. Спеше. Един хазартен човек. Да. Спеше. Сега, е това, което много ме притеснява, е това... Продължава ли още нещо? Ама отворете или... втора дума, бе, момчета. Нещата... Като бебе, ти до мен е спеше. Ето, иска на цялата игра. Браво, браво, браво. Това е Evergreen. Първото ми беше Evergreen. Кое е? Нищо. Нищо, Емануа, гледай сега. Закопаха ни нас в началото, обаче сега надявам се нещата да са по-добри. Давайте сега. Каручка. Е, ще. Ще. Е, хубаво. Добро дума. Начало. Харесвам. Да, да, да. Втора дума, моля. Че. Yes. Е, топ. Много хубаво. Дайте и трета. Това е майтап някакъв. А, сетих се. Сетих се. Сигурен си, че да, се сетил? Да, искаш ли те кажа? Не. Аз знам, знам. Взете ли знам, сети? Ясно. Да. Майко мило, сетих се ясно. Фотошоп. Да. Ма дали не беше на Криско? Не сигурно. Го правиш? Не, дайте ни, отговорете ни всички. Пак съм взели някаква... Хейтери ще кажа, че е фотошоп. Не, това е изключително нечестна битка. Да. Едното е са Evergreen-и, другото са някакви неща, които са вървяли. Не искам сега да кажа нищо. Айде, айде. Айде. Ние пак познахме. Отваряме да. Да, да. Давайте сега. Ние познахме. Момчета, ми ще помежду. Познаете. Помежду. Песен, където да има дума помежду. Помежду ни, може би. Да, бе. Помежду ни. Ама отворете още една, ние помогна ти на вас. Сега ще ми отворят ни, говорят. Как така е? Хората говорят за злоба помежду ни. Измислих го обаче, ама... Еми трета. Отваряме трета. Фактите говорят... А, фактите говорят за много... Не, фактите говорят... А, какво беше? На Михайла Филева ми ще беше... Не. И фактите говорят, има нещо по-мъжди. Има нещо по-мъжди. Браво, бе! Да. Браво! Топ! Фактите говорят, има нещо по-мъжди. Добре, ние не отворихме нито една. Ни, ма нищо не сме познали в момента. Добре, дайте ни. Хайде! Нямаха ли една? Не. Няма. Войни няма как да познаем, да. Дайте още една дума. Учи. Може ли и трета дума, моля? Много добре. Водим войни, сетиха учи. Ли се ви? Още не. Водим... Водим ние войни за твоите... Само... А, за едни очи. Чакай се. Нещо помогни. Твоите сини очи, да. Не само става. Само с очи. Водим. Но аз не мога да се сетя. Ти сещаш ли? Не, въобще даже не знам кой го познаваш. Пускайте го направя, това няма как да го познаем. Никакъв шанс. Ние няма никакъв шанс. Водим твоите войни с отворени очи и изглеждам май света е по-дя. Я знаеш, да го знаеш.
И аз не бих познал. Тук май някой играе. Не, май да, не слушаме с тебе музика много. Не, само това да кажа. Този, който е избирал от екипа тези песни. Някой май за нашия отбор. Е бил да, за отбора на мъжете. Защото нямаше как да ни закупаят повече. Хареса ми тази значи, игра. Да. Имаме ли още? Не, нямаме. Това ли смисъл? Няма повече. Няма абсолютно никакъв смисъл. Дайте да обявим резултата. Това ни отрепате, нека все пак да видим резултата. Рунд първи, мъжете на брат.